На 5 ноември 2018 година екипът ни ви показа в репортаж разрушена улица на село Мраморен. Припомняме ви, че тогава бе събрана и подписка от недоволни жители на селото, която бе внесена в общината. Цяла година администрацията не намери време и средства да ремонтира улицата, но преди 20 дни рехабилитацията на настилката започва да се случва. Местни жители, които се страхуваха да застанат пред камерата, ни споделиха, че ремонтът на улицата започна от ден или два преди първи тур на местните избори на 27 октомври и след това прекъснал. Защо, не става ясно. От община Враца ни увериха, че улица Милин камък ще се довърши в най-скоро време. Телевизия Скат ще проследи дали това ще се случи.